Този поздрав е направен специално за Исус и Шотри. О, Шотри от Манглиш! Онай барадо му како рутешка категорија си! Ай, леле, двама братя, един на друг гърбовете си пазят, рамо до край. Няма мърдане, няма назад. Когато са заедно, цялата игра е в техните ръце. О, Исус! Машината си в казанлък, легендата Джет и Баровец от класа. Когато минат земята, шапки сваля. Брат за брата, закон за закона. Двама юнаци, две златни сърца, един на друг гърбовете пазят, от никого не се плашат. Няма втори като вас на тоя свят. Истински баренгьовци, истински контета. Крале! Всичко замълчава, само уважение остава, когато се чуе вашето име. Шотри от Манглиш, Исус от Казанлък, кръвни братя, истински мъже. Ай, леле, ай, леле, каква сила, каква мъжка чест, най-добрите от край до край. Да сте ми живи и здрави, 1000 години да я карате все така. На върха си ме из гордост, Само напред, само с тежка дума, защото вие сте законът. Исус и Шотри, легенди за винаги.